Добър ден на всички позитивни и критично мислещи хора в област Габрово. Казвам се Пламен Ганчев и се включвам директно от студиото на село да хванеш гората, или по-скоро да хванеш Балкана. Същия Балкан, възпят от Великия Ботев. Днеска искам накратко да кажа, да си пожелаем, че поне 80% от нас, както в Унгария, ще отидем да гласуваме. И нека да не вярваме на тези кухи социологически проучвания. I have studied political science and sociology at Simon Fraser University in Vancouver, Canada. Учил съм политически науки и социология в университета в Ванкувър, Канада. И което няма значение, но нека да не вярваме на тези кухи социологически проучвания. Както каза и Колю Колев скоро по телевизията, всяка партия, която закъса, може да си купи проценти и социологически проучвания. Нека също така да помним на изборите завета на Левски за чиста и свята република. Нека да помним един малък факт. През януари парламента гласува да се премахне охраната на Бойко Борисов и Делян Пеевски. И какво направиха БСП? БСП и Слави, Има такъв народ, знаем. Те гласуваха с мафиотите за продължаване на този монархо-олигархичен проект. Това е за днеска. Хубав и приятен ден на всички!